за да вози царското семейство и височайшите му гости. Точно до него на перона стои и правителственият влак на Тодор Живков. И двата са луксозно германско производство. Историческата стойност на тези два влака е огромна. Това са автентични вагони, които са запазени в оригиналния си вид. Служителите изработват някои от частите за влаковете ръчно в своя работилница, за да ги държат в движение. Поддържат се с много труд, с любов и желание. Това е истината. За да бъдат влаковете в изрядно състояние, депото пести от друго. Правим икономия от средства за отопление. Затова няма отопление на халето през зимата. И затова се пада и самият таван. И да, от големите температурни разлики, значи поддържа се една минимална температура, за да не замръзнат вагоните и да се осигури техническата им изправност. Днес всеки турист може да седне на личния стол на Борис и да отпие от неговата чаша с династичния герб, защото този влак се е превърнал в туристическа забележителност. Разходите за скъпата поддръжка и резервните части се покриват най-вече от туристически групи от Испания, Франция и Англия. Влаковете се използват и като декор за филми. За BTV новините